Това е вършен от мен, казвам се Пламен Желязков, на 32 години съм, родом съм от Добрич, но живея в Ерда, завършил съм средно образование в природно-математическа гимназия Иван Вазов, висшето си образование в придобива Стопанска академия Димитър Апостолов Ценов в Свищов с специално стопански и финансов контрол. Работил съм като главен финансист в община Ерда, след това бях ръководител на офис на Огитрени по Банга. Също в град Ерда, директор на дирекция финансово управление на собствеността в община Ерда и от 2011 година съм заместник на финанси на община Ерда. Член съм на Националния съвет на БСП и съм член също така на състава към Националния съвет за бюджет, публични разходи и контрол. Thank you.